не може да не стане. Става на 4 етажа по-нагоре ти чувам шума. Почувал от един час, от когато съм излязал. Еми да, трябва да стой на спокойно. Гледам със сера, но знявам си работя. Е, който може, може. Даже и напусна ток се сменя. Viking, stop. Do everything. Stop your work. Okay, and after this, can you switch power off or both? Well, just stop everything. Don't do nothing. Хвана диабет вече с тези бомбони тук да ги рупам. Шаолин стайл. Това е китайски кунг-фу филм, лек.